Да, да. Всичко да е. Така, първо добър ден на всички. Изключително съм така и радостен и същевременно мотивиран да поема предизвикателството Ботев Пловдив. Наясно съм напълно с историята, традициите, така успехите и на Ботев Пловдив. Знам какво се изисква този клуб в исторически план. Отделно, което предизвикателство за мен, отделно това е голямо предизвикателство, на което аз трябва да отговоря най-вече с работа. Не съм човек на големите обещания или на големите приказки. От мен са ме поканили за да работя и да върша работа по най-добрия начин. Смятам, че знам пътя, по който трябва да се развива всеки клуб. Имам достатъчно опит и най-малкото не само опит, имам и резултати и успехи постигнати най-вече в дългосрочен план, когато се работи. Имал съм така и привилегията да работя с така доста треньори, от които са ми били треньори от Ботев Пловдив, доста футболисти също са ми били колеги и противници. Доста пъти съм гостувал най-вече като противник тук на този така не силно казано неблагоприятен терен за противниците. Знам какъв също път извървяха и феновите на Ботев, за да така да освободят клуба си от проблемите, които имаше. Силно е да от първия ден да почна с някои големи обещания. Знам, че Ботев трябва да изглежда по най-добрия начин, да играе атакуващ футбол. Футбол, който да радва хората. Естествено, не желая да коментирам какво е било преди мене, по проста причина, че уважавам прекалено много Ферарио и като колега, и като бивш треньор на Ботев. Ясно е, че в отбора има някакви проблеми и затова съм поканен. Идвам с така отворено сърце и очи за работа и нещо, което наистина мога да обещая на всички хора, единствено е работа и честност. Това са двете неща, които мога да обещая на Ботев и на всички хора, които сте тук. Смятам, че ако работим и всички сме единни, Ботев може да постигне така добри неща. Естествено, за всичко трябва време и най-вече търпение. А от нас, мен като треньор и от игращи като футболисти, се иска едно постоянство. Не обичам моите футболисти да играят ролята да казват често или да играят ролята на професионални футболисти. Обичам наистина да са професионалисти. Ще притисна изключително много футболисти да променят отношението си към играта и към работа си. Естествено, аз ще им бъда най-големия защитник и най-големия критикар в съблекалната. Не съм от треньорите, които обичат да водят битки или войни извън терена. Имам колегално отношение, смятам, че трябва да имам и към съдии, и към противници, и към други клубове. И това е нещо, което се опитам да спазвам през цялото време. Не ме притесняват нито работата, нито противниците. Важно за мен е колко добър ще бъде Ботев. Надявам се с така изходната позиция, която имаме, да се опитаме първо да изградиме стил и начин на игра. Това е моето верило за футбол. Който играй добър футбол и дума, която аз често използвам правилен, рано или късно постига добри резултати. Не обичам футбол на надлъгване. Думата надлъгване не ми е някак си по сърце. Аз обичам моят отбор да играй добър футбол, да има собствен стил и начин на игра. Даже в определени мачове и да губим мачове заради това, че изповядваме нашето верою или вероюто по-точно на Ботев от годините, които го знаем, да играе атакуващ, атрактивен футбол и да бележи голове. Нормално процес е така и дълъг и тежък, но казах най-вече с желанието, характера на футболистите, нашата работа, която ще дадем целият щаб, не само треньорския и целият клуб, и с подкрепата на хората, които в последните години показаха, че знаят как се подкрепя отбора. Мисля, че резултатите трябва да дойдат. В моята кариера всички български клубове, където съм работил, съм печелил трофеи или трофеи.
Така че по никакъв начин аз не си поставям в срока на договора друга цел, освен да спечелим трофей за Ботев. И имам желание, ако може така, Ботев да наистина да направя някакво прилично или положително участие в Европа, защото смятам, че в историята и в традицията има много успешни евромачове на Ботев. Така че не съм тук, за да побеждавам само в българското първенство и да трупам някакъв така актив на мой гръб. Аз имам достатъчно и победи, и загуби в футбола. Искам Ботев да бъде отбор, който да играе и в Европа. Естествено, това не може да се случи от днес към утре, да се събудим и утре да сме най-добрия европейски отбор. Казвам, че трябва много работа, много мислене. Изключително съм позитивно настроен към собствените играчи, но пак казвам, аз може би съм най-големият критикар. Моите футболисти трябва да знаят едно нещо. Думата дисциплина е закон, не пожелание. Закон. Дисциплина има предвид в отношението към тренировките, към самата игра, тактическата дисциплина, в отношението към помежду играчите, към ръководството, към фенове, към журналисти. Това също влиза в думата дисциплина. Не чистата дума дисциплина, която имаме така в България да изповядам. Нямам желание моите играчи да са достатъчно големи приятели извън терена, искам да са професионалисти на терена. Ако искат извън терена, може да не си говорят, няма проблем. Защото се нагледах на годините, ние сме страшен колектив, а на терена това не се вижда. Благодаря ви, господин Стоилов. Колега, имате думата за въпроси. Само преди да започнете, искам да ви помоля, за да стане двустранно запознаването, да се представяте, когато искате да питате нещо. Може ли? Йордан Данчев, Радио Пловдив. Екипа с който ще работите в Пловдив? Значи и вчера казах, понеже в неделя така дойде първият ми разговор с ръководството на клуба и в понеделник следобед имах среща с собственика. Нямах достатъчно време да разговарям с всички хора. Имам идеи в главата си, но аз искам лично да разговарям с всеки на спокойствие. Вече 2 дни сме тук в Пловдив и когато сме готови ще обявим всичко, макар и някъде на парче, като се казва, не целият щаб, но ще искаме щаб, който аз искам щаб, с който да разбира моите идеи и най-вече да стои зад идеите на развитието на клуба. Ще ви обявим, когато има всичко яснота, за да не правя някакви прибързани изказвания. Андрей Спасов, Пловдив Дерби. Отказвате на Ботев тази пролет. Какво ви накара сега да приемете офертата? И на наблюдаването този полусезон за играта на Ботев Пловдив, къде смеете с слабите страни? Значи първо, аз никога не съм отказвал на Ботев. Не знам кой. Защото в България се тиражират страшни неща, страшни лъжи. Ето ги хората, които ръководех от лятото Ботев, те да кажат. Аз никога съм нямал разговор с някой от Ботев Пловдив. Това са пълни такива измислици, продължават да се тиражират в България, така че най-добре, когато ги чуват и от мен тези неща. Наблюдавах наистина един матч, ако трябва да съм точен на живо, и доста матчове вече на запис тук последните 2-3 дена. Според мен нещо, което Ботев трябва да се опита, е да играем малко по... да играем малко по-атакуващо, малко по-агресивно и естествено да бережем повече голове. Ще се опитам чисто да променя позицирането на Ботев на терена, не толкова близо до собствената врата, а по-близо до вратата на противника. Това е нещо, което ще искам аз от играчите. Естествено, Ферарио може би е нямал и достатъчно време за да такова. Имах възможност току-що да разговарям и с него така доста дълго. Общо взето, пак казах, нямам голямо желание да коментирам какво е било преди. Какво значи първи резултат според вас? Резултат ще има още на първия матч за първенството. Ако промяна в какво, в резултатите или в играта? И в първите матчове не може да очакваме промяна в играта, по простата причина, че най-малко гостуващия матч, терените, видяхте в какво състояние завършиха първенството, няма да е по-добро, когато ще започнат, но на нашия стадион, ако всичко е нормално като условия във втория матч, още трябва да покажем някаква промяна в игровото си поведение. Оттам нататък, това, което каза и Сашо, за мен е важно, макар и съвсем малки стъпки, всеки матч, който играе Ботев, да показва някакво израстване в игрови план и най-вече в атакуващ план. Казах, не съм подвластен на резултата. Никога не съм работил само за самия резултат.
Работил съм за да изграждам, да градя и да играя футбол, който да радва хората. Да, в нас кой спорт, трансфери, бъдещи евентуални и съответно зимна подготовка. Работите ли вече? Въпроси. Явно е, че трябва да, от това, което разговарях и с колегата и от това, което виждам, че трябва да се подсилим на, на доста позиции. Не казваме една или пет, нямаме точна яснота. Просто причина, че лятото са били притиснати доста от времето, селекцията е правена повече на, така, на, на разговори, на по-малки наблюдения. Нормално е с оглед на ситуацията, която се е получила. Сега имаме 1-2 месеца, в които можем да потърсим някакво качество, естествено според нашите финансови възможности, за да може да променим стила и начина на, на игра. Зимната подготовка е уточнена още преди моето пристигане, така че невъзможно да, да правим промени, защото има и резервации в Гърция, първия лагер, Александрополис. Променям лагера, отбора ще започне подготовка на 4 август, не както беше на 7, 4 януари. И на 6 вечерта пътуваме за Александрополис. Ще имаме 2 дни в работващи тук, които да направим изследвания и да преценим игращи как са почивали и в какво състояние пристигат. Естествено, сега до края на седмицата ще им бъдат раздадени програми за работа. През почивката ще имаме по-сериозни изисквания. Виждам, че има и играчи, които не са, така не спазват по най-добрия начин чисто професионалното си отношение към отбора. Ще се опитам тези играчи да, да им променя най-вече мисленето, отношението към работата и към, така, към отбора на Ботев. Ако не се получи, те ще могат, аз нямам проблеми с футболистите, те ще имат проблеми с мен. Ще бъде освободени футболисти? На този етап нищо не мога да кажа, защото нямаме голям брой футболисти, за да освобождаваме. Естествено, в процес, който изгледам и мачове и започнем подготовката, ако има футболисти, които според мен не отговарят на изискванията на Ботев, нормално е да нямам сантименти към никой футболист. Нито да за привличане, нито за освобождаване. Така че който е достатъчно добър, е добре дошъл да играе за Ботев. Пак ще помоля, който задава първи въпрос, да се представя. Трудно ли ще бъде селекция? Не, казах ви, въпросът е да намерим, искам играчите, които намеря, може да са двама, да са достатъчно добри за нивото на Ботев. Ако нямаме такива, може нищо да не вземем. Естествено, за да може не всеки път да правим нова селекция, а да добавяме към, към отбора добри играчи, да повдигнат нивото. Ако и намерим достатъчно добри играчи, които мислим, че са добри, естествено, отговорността за селекцията ще бъде изцяло моя, без да се прехвърля на, на други, на други хора, да кажем този, трети, четвърти, аз съм човека, който ще избира играчите и аз съм човека, който ще носи отговорност за тях. Радио Пловдив. Още един въпрос. До този момент в повечето случаи треньорите така трудно печелят доверието на феновете. Като изключим последния случай, но вие как, какво смятате да направите, освен нещата на, на терена, разбира се, за да печелите тяхното доверие, тъй като не се случи, това е доста труден процес. Вижте, доверието да го печелим на приказки, на някакви големи обещания, тук да, да обещаваме, че сме по-големи ботевисти от тях или че така ще се случи, това е доста така несериозно за един човек на моите години, на моите, така, на моите разбирания. Моята работа, казах, коя мога да обещая, работа и честност, и надявам се с играта си отбора първо да спечели доверието на феновете. Това е по-важно. След като феновете си харесват отбора, харесват си играчите, нормално е последствие да харесват и треньора. Така че излишни неща, според мен, сериозно, аз трябва да работя и да доказвам с проявите на, на терена отбора. Ако успеем да изградим отбор, който радва хората, няма случай, в който така добър отбор да не е обичан треньора или да няма уважение. Също така радващо е, че феновете на Ботев имат европейско мислене и изпращат, показват уважение към бившия треньор Ферарио. Надявам се някой ден, когато ни страни към нас, да има също положително отношение. Но не сме ние хората, или аз не съм човека, който е предизвикал или принуждава тези смени. Как виждате връзката между мъжкия отбор на Ботев, Дюш и момчето, които са преотстъпени от сателита Раковски? И още един въпрос на тази тема, ще, ще работи ли Дюша, детко имаше школа, която избрава вас на този методик? Чи, това е следващия въпрос, който беше повдигнат много сериозно от собственика на, на клуба. Аз имам също достатъчно опит с млади играчи в школата, на, особено на Левски.
смея да твърдя, че без да казвам някакви сериозни неща, че голяма част от младите играчи в България, които са израснали в момента, играят и по националните отбори, са мое, така по един или друг начин са работили с мене. Само като пример ще ви дам, че последните двама продадени на Запад, играчи са Манолев и Домощийски, които аз съм тотално по мое време са били продадени. Един от играчите съм го отгледал от доста малък, той е от тук от нашия регион, Раковски, ако трябва да съм точен. Така че ще се опитаме с шефа на школата Киров да първо да изчистим плановите за работа между нас, идеите. Оттам нататък ще поставим доста сериозни изисквания и критерии към младите играчи също и към такова. Първоначално до септември, август-септември месец, когато ще е готова базата, процесът ще е доста затруднен, защото децата постоянно пътуват с автобуси, нямаме стационирано место, но от септември месец нататък изцяло ще мини под всичко, ако е нормално, изцяло ще мини под контрола на треньорите от първия отбор. Всички треньори, които бъдат тук, ще помагат и в школата. Ще мини под наблюдението и контрола на първия отбор, като естествено всеки треньор, който работи с възрастта, трябва да поеме и достатъчно отговорност. Но ние ще бъдем хората, които да ги контролираме, насочваме и да им помагаме. Естествено по програма, която е изградена с шефа на школата. Предполагам, че той е човек, който има пълна власт. Властта за школата е диригирана върху нас. Ние естествено ще натоварим това шефа на школата, но ще изискваме много от него. Не може, в моите представи, не виждам български клуб, а пък ако трябва да говорим в частност, това важи много повече и за Ботев, който да може да съществува или да се развива без собствени играчи. Ботев винаги, голяма част от българските клубове, основата му е било собствените кадри и собствените играчи. Така че тук са играли, смятам да не изпуснем някой, да не изборявам имена, толкова велики български футболисти, без значение на клубна принадлежност или ботевист, но винаги е имал местни играчи, които са правили разликите и които са донесли много работа. Така че младите играчи са с приоритет в развитието на клуба. Естествено, да ви кажа честно, не може да се очаква от една детско-юношеска школа, която те първа, според мен, се създава, до първите 2-3 години да даде някакъв кой знае какъв резултат. Първи път вече има един така сериозно осезаем състезател неделя, който е от школата на Ботев. За него имам така по-специални идеи като работа, като начин. Се опитаме през този почивен период да го променим, за да стане още по-добър и наистина да стане на нивото на бившите играчи на Ботев, които носиха толкова работа. Други въпроси? Един въпрос към господин Александър. Кой е способен труд? Ясно ли е датата и съперники, срещу който не разбира, ще дебютираме официално начало на Ботев? Неофициално ми първата дата ще бъде в Александрополис. Това ще е първата неофициална среща. Уточняваме съперника. Това, по принцип, искането на господин Стоилов е не да играем с, както той обича да казва, по-слаби съперници, а да играем с така сериозни съперници. Така че това ще бъде и доуточнено. Заминаваме, както каза той, първия ни лагер ни от 7 до 23 в Александрополис. И от 1 до 15 февруари ще бъдем в Агиена. За Агиена приеми и съперници, и още е рано да идва. Не, мисля, че има яснота. Има там няколко отбора. Така са намерени сериозни противници от едно добро средно европейско ниво. Само трябва да подпишем да е всичко сигурно. Проблема се явява Александрополис и понеже там отборите са. Да, и отборите са от региона, там са в втора, трета дивизия и не смятам, че това е ниво, което може. Така че от първите контроли аз не смятам, че може да изобщо да говорим за някакви сериозни противници. И да... Моето желание винаги е било да играем с добри противници, не да намесвам се само, не да побеждаваме, за да трупаме точки, ако трябва през по-големията съпротива да израства отбор. Ако и съперници тук ги едно първи? Ще ви кажа официално след като пишем споразумение, за да не говорим. Плани дати. Въпрос и към тримата, ясно ли е бъдеще в сезон за друго? Ще трябва да ще отговоря. Като обявиме щаба, ще ви кажем какво е бъдещето и на Костадинов. Аз имах разговор вчера с него. Той има своите си аргументи, които аз напълно ги споделям. Но аз държа той да бъде запазен за Ботев Пловдив. Ще се съобразим и цялото с неговото желание.
за Ботев не е проблем хора като Костелин Видов да са в клуба. Но той има някои аргументи, които аз напълно ги споделя в негова подкрепа. Искаше така малко време и той да така да размисли, да прецени и така дарахме му време все пак. Не, той има и матч все пак. Той има и матч. Все пак първо матча да мине, след това иска Коце Видов така да седне, да размисли и да ми даде отговор. Но той ще бъде в, със сигурност към, така, към нашия екип. Други въпроси има ли? Николай Димитров, Хичо, мисли ли в плановите ви? Хичо. Не знам кой ги прави плановите. Сега не вярвам български футболист, който играе на първа турска дивизия и печели огромни пари да иска да се прибира сам в България. Все още плановите няма никой така футболист за планове. Веско Минев, който сме подписали вчера. Веско Минев, той имаше и разговори с имали клуба преди моето идване с него, всичко е било точно. Още повече Веско е футболист, който е работил с мене. Ботиви се, играл е Ботев, така че не виждам. Пресненът най-важното е национален състезател. Разчита се на него да помогне на останалите по-бързо да така да разберат нашите изисквания и нашите идеи за играта. Извинявам се пак. Едно от връщането му е в Ботев е това, че той иска да продължи да играе в националния отбор. Аз имах разговор с него и му обясних, че това му е шанса да продължи да играе в националния отбор. Разбира се, ако се върши както трябва на работата. Така че мисля, че ще е един плюс за нас. Още втория кръг ще срещнете Левски. И аз няма да искам нищо по-различно, освен задължително на победа. И още сантименти са на страна в такива мачове. Ние сме два отбора, които всеки иска да, да победи. Това е противоборство между наистина два сериозни отбора, така че за мен ще бъде истинско така удоволствие, ако успея да победя Левски, който в момента е на така в челото на, на класиране. Така че за сантименти в тази професия трудно се говори. Отделен на въпроса, кой къде е работил, какъв е, това са други неща. Тук е важно кой е по-добър на терена, да покаже добра игра и да спечели, но преди това трябва да се концентрираме върху първия матч с Славия.